Здравейте, хора, и днес снимаме на Майнкрафт. Да, ще има поред. Сигурно другия клип ще участват и двама мои приятели. Сега снимаме на 17-ката, но сигурно ще снимаме на 13-ката. Да. Сега най-важното е дървото. Да отидем да вземем дървце. Така. И да, като цяло сигурно ще играем в този сервер или може в някой друг. Но все пак така. Да, не играхме Clash Royale, защото май апдейтнаха. Да, и моите приятели тъкно снимах. И тук сега ще си направим една брадва и един меч. Ти ще спреш ли да говориш, докато... И така. Чупим си крафтинг тейбъл и... овца. Ой, крава. Ще ни трябва... Така. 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 Значи. И да. Малко така. О, там има овце. Дай ми още две. Извинете, хора. Кихнах. Така, тази кокошка е добра. Приятно местенце за къщичка. Така. Извинете, хора, ако чувате някой да се смее. Извинете, хора, че е било толкова стъмно през цялото време. Ето, сега е по-добре. Така. И тук е приятно местенце за къщичка. Но ще наберем малко дърво и ще се заселим тук. Мислех си, че това е мина. И тъкно се зарадвах. Защото мината ще да е готино нещо. Така. Ще наберем малко дръвце. И да. Какво е това? Добре, опаши ме, защото се махна. Така. И вече имаме един стак, дърва. Казвайте какви игри искате да игра. Като излезе Brawl Stars, ще снимам и на нея.
Така. Сега ще направим... Да. Ще направим една кирка. И това ще бъде на 2 етажа. Да, един мой приятел е тук до мен. Дето съм по-добър в него на Майнкрафт. Не е по-добър от мен. По-добър съм, той нищо не знае за Майнкрафт. Да, бе. Така. Избол от мен, аз тръгвам. Да, приятеля ми, който всъщност, добре, приятеля ми си тръгна. Така. Така. Добре. Къщата става хубава. Здравейте хора, какво правите? Аз съм Георги и гледам този педерас как играе. Той каза, че не му иска канал, ще е само по секунда. Аз съм много тъжен. Да, той е мой приятел. Той е мой приятел. Обичам да правя нещо друго, но те ще ме набият, ако не го направят. Ма се пак. Ачи бе! Чу се малко хубаво леглото. О, това било леглото на майка му само. Опа! Замири! Мърдай. Така хора, той е пълен тъпак. Не знае какво правим. И така. Да ще продължаваме. Извинете, но малко повече, защото беше по-тихо и не искам да е толкова тихо. Хора и... Така. Сега. Може да влезете в Facebook канала ми. Там можете да цъкнете да ми станете приятели. Фейсбука ми е Васил Стоянов. Да. Малко ще приключвам, но не си мислете, че няма да има клипове после. Не знам, тази къщичка мисля, че стана доста хубава. Така. Трябва ми още една вълна, ако ще търся една вълна за легалце и да, с моите приятели може да снимаме на 13-ката, не може, а ще снимаме. Мина, супер кол. Тази мина е доста хубава. Така хора. Може да тръгнем малко по-натам. Съжалявам, че ще ви е тъмничко, но аз мога да си направя факли. Добре, сега ще си направя факли. Моите приятели да знаете, че в канала ще снимат на Boom Beach. Да.
И ще си взема крафтинг тейбъл с мен, само да направя торчове. Така. Дано да не се загубя, дано да не ми скочи някой зомби, така да си подредим инвентара и готов съм. О, не, ще си направя каблстон меч. Так не има време. Да. Така. То ще ги сложат. После ще го взема. О, айрон. Супер. Добро начало. Намерихме айрон. И да. О, тук има спаунер. Супер. Той е на паяци. Добре, те са гадни. Влезте ми, бе. Добре, хора, избихме ги. И тук има доста стени. Добре. Супер. Хора, само да не забравям, моля ви се, абонирайте се. Subscribe. И... Да. Така. Тук ще вземем айрона. И като изляза от мината, сега ще излизам и ще приключвам крипа, защото става доста дълъг и аз не искам да ви забавя или нещо такова. Да. Така. Здравейте, хора, какво правите? Много Да. се завръщам и го поглеждам как умира от зомбите. Не умирам. Тихо, аз... Тук моите приятели и те ще участват в канала. Да, и те ще снимат на моят приятел Румен. Ще снима на Mobile Legends, а Порчо не го знам на Аз ще снимам на Clash Royale, защото съм по-силен и от двамата. Не. Може би. Може би. Според него е може би. Аз няма да снимам на Mobile Legends, аз ще снимам на FIFA Mobile. Може те да снимат с мен на Майнкрафт. Остана на едно сърце и половина. И сега се наложи да му се взима сърцата. Там вижда крипъри, но се отказва от тях, може би. Отива си към къщата. И аз ще започна да строя.
И хора, извинете за това. И хора, до тук ще приключвам клипа. И